Какво става тази няма и аз съм пикпук и с мен днес е Shadow X! Ела ти дебилото. Започваме с FF17. О, как се гледат? Чакай. Е, така да се отличаваме. Ай, правим го. Добре. Отбора ми чай, няма да ви да парам изобщо. Мисля, че сме добре. Така че да започваме, хора. До описанието, линк към тениските, знаете ги. Ето. Внимание и хваня тая, бе. Shadow Hex също така долу ще има, в последното ще има линк към неговия канал. Да, и аз съжалявам предварително, ако съм забрал, защото миналия път, като забравих да го сложа, баси хейт имаше бати чурото. Към кой трябва да таковам, бе? Към кой канал трябва да се още ти, нали имаш два? Той е по-малкия, дето. Аз... Да, хубаво. Така, ай, мата ще го пуснем второто или... Кой искаш пускай, просто давай да играем. Не. Значи с този матч откриваме, хора. Давай, айде. Сезончето. Уа, какво каза? What the fuck, аз съм си включил коментатора. Стой, бе! Я съм си включил, ми е много намалена фифта. Ей, как е фана с кората? Аре, бе, подарох, бе! Аз подарох! Удар. Уоу! Мен, бич! Аааа! Ой, ста, грита, бе, човек. Не! Але, мале. Ева си! Винаги почвам с града и после губя мача, мале, това е много тъпо. Хайде, бе! Е, това е! Е, това е! Тупалка! 20 минута. Дери. То Ловрен не знае той какво прави, там се изгърби. Леле, няма шанс. Мале. Сега ако те бия, колко хечи изявам, че съм те бил, това го усещам още сега. Виждеш хечи съм бил. Защото съм ретард. Не! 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 Ето! Картинката? Наша. Добре. Как корнера, бе? Дай, той май каза корнер кик, това съдията. А това е коментатора. Няма що. Сам си я поддава, обаче не му се получи. Много се бават с пасовете понякога. Добре. Изстрел! Моля, стари за малко. Окей, корнер. Малко да се успокоим тук, че... Човек! Еди ми направи 6 корнера, един след друг. Направо припаднах. Що ще те обръща? Първа! Вратар! Браво е! Така бе! О! Не! Пробата! Ооо! О, мале, какви са тия гости, които правя, бе? Ужас! Аз май само с 100 удар ще приключа матча, няма да имам силно други. Ибрата има договор с FIFA човек, всяка първа топка да е негова, май. Бах ти! Бъгнатата игра. А, черви! Молес! Не! НЕЕ! Тука, бе! Гол! Де за първо? Окей! О! Как ще... Абе, то дехия човек е много! Аре, бягам! Майко, разсипаме! Просто нямам думи. Ставай! Ставай! Просто се случи тук, бе, човек. Дай му! Дай! Човек, на втората ти атака просто се предавам. Не, бръхи му. Айде, бе! Айде, не! Бич, карай атая, бе! О-о-о. Аз имам две положения, ако бе... Не! О-о-о. 4-3, 8-4. Добре. Его интересен мач се получава, поне. Отдъхваме си за сега. Дига, какво ще направим. Нямаш засада. Какво? Не бе, лева, къде? Мерси. Ааа, брат. Аз винаги е така си караме бати автоголите. Тига, бе. Не! Ехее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 ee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 
Не, бе! Да, фак! Един на един, най-накрая, най-накрая. Защо не я взе? Простак! Много добър пас. Охо, финтове, чувам. Добре.
Ааа, не! Не, ставай, бе! Брат, Дехи е много добър. Аз това дед попърят, това си го взема в ултимен тим. Човек, той вали всяква топка, бе! Това ако ние добавих с главата, тази тене... Оле! Навътре! Браво, бе! Абе, Рори! Браво, бе! Тихай, бе, брат! Е, това е! Той ти мачо, майна! Чистиш? Не! Не, бе! Какъв е това гол, няма такъв, бе! Гол, човек! Няма такъв! Той пича, не са много ще кара гол просто. Глед, той би с Лизанско. Глед за него. Не. Абе, какво ми Юлето ще кажеш, че майна... Не! Айде! Не! Не! Айде! Не, бе, че! О! О! Ай! Ай, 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 ама губи, ай, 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 бързо, бързо, бързо. Е, ареде, брат. Добре, добре, добре. Хайде, 4-2, хвани, антай, да, завинах си край. Дехията разбира, той Дехия, разбираш, просто ако не ти беше той, тоя матч поне стана интересен. И виж пак под понжа. Глей, цъкна с ръкавицата. Хетрикче. Е, хора, успокоих се вече. И сега гледаш, мусето ми вкарва. Сто... Ай, тръгнах са кефа предварително. Е, това е като се изкивиш предварително и отива всичко. Еее, приключихме, не! Няма се ваше да ви е харесал. Шима реванш, има реванш, няма да стана така нещата. 100% ще има. Уникален гол на Ибрахимович, началото. Страна Шадова. Поне стана интерес, това е важното. Това е интересен, наистина. Ай, така, надявам се клипа да ви хареса, ако така дайте лайк, ако сте гледате още много от клипа, може да се абонирате за мен и за Shadow, до последната негови канал. Аз бях Клипов, това беше той. Чао, чао.